Христо Илиев ни донесе победа над Франция. Ще се справим ли с петлите и на техен терен? Димитър Якимов свободен гол. Гордей се, родино! България за първи път на световни финали. Днес българските национали летят за световното в Чили. Да им пожелаем попътен вятър. Здравейте. Тук са Якимов и Колев. Резервите сядат отзад на опашката. Здрасти, момчета. Как сте? Сега, ще ви убия с виц. Давай. Тодор Живков буди се сутринта, прозява се, протяга се, дърпа завесата, поглежда слънцето. Слънцето веднага и то го поглежда и му казва: "Добро утро, Тошко." И той отговаря: "Добро утро, Слънчо." Разказвайте. Що спря? Айде. Обичам вицове за първи. Слушам. На обяд Тодор, другара Живков, пак погледнал слънцето и то му казал: "Добър ден, другаро Живков." И той казал: "Добър ден, Слънчо." И? После? И после вечерта той пак погледнал слънцето и то нищо не казало. И той така, малко го побутнал и казал: "Добър вечер, Слънчо." И то пак нищо не казало. И накрая казало: "Майната, добре, аз съм вече назад." Какво? Накрая слънцето казало: "Майната ти, Тодор, аз вече съм на запад." Това не го бях чувал. Извинявай, свободно, нали? Да. Вие от милицията ли сте? Изкуствовед съм. Иначе отговарям за реда и дисциплината в отбора и пазя делегацията от неприятности. Ако нещо ти направи впечатление, наблизо съм. Не? Честито. И умната.